Здравейте! В настоящото видео ще ви запознаем с начинът на организиране на проекти в Sugar CRM. Сега ще влезем в Sugar CRM. Организирането и управлението на проекти в Sugar CRM използва модулът на управление на проекти в стандартното Sugar CRM. Отваряйки модулът за управление на проекти, се отваря следното проект. В нея се вижда списъкът проекти, който съдържа идентификационен номер, име, статус на проекта, начална дата и крайна дата. Нека въведем един проект. За целта от лявото меню избираме въвеждане в проект. Както се вижда, в проект, това са необходимо за въвеждане на проект е име, вид посочено внедряване на Sugar CRM. Проектът може да бъде от различен тип: оперативен, развоен, вътрешен, поддръжка. Статусът на проекта може да бъде планиран, процес на изпълнение, приключен, отложен и висящ. Проектът се посочва начална дата, в случай избираме 27 септември, и крайна дата, която е датата, посочена в договора за изпълнение, или както са разбрали двете страни, в случая 29 ноември. Всеки проект си има свой отговорник, който отговорник се избира от потребителите на Sugar CRM. Изпълнението на проекта също включва екипи. Това са организираните потребители на Sugar CRM и съответните членове на организацията по дадени направления. Екипите позволяват на потребителите да виждат проекта и свързани с него задачи и дейности. Така че ако желаете група потребители от вашето CRM да вижда проекта, избирате съответните екипи. Въвеждането на проектни задачи се извършва от проекти задачи. Създаваме задача за процес на анализ, свързан с внедряването на Sugar CRM. Задачата също може да се посочи отговорник. По-лесното задаване на задачите, и подреждане, когато им се дава съответните номера. Тук избираме номер 1 да бъде задачата в процес на анализ. Задача също така има начална дата и крайна дата. Въвеждаме ги съответно. Планирани часове, това са часовете, които се предполага, че ще отнемат за реализацията на тази задача. Избираме и даваме съхранение. Както се вижда, задачата се въвежда точно под проекта. Проектът също така модула позволява въвеждане на дейности, свързани с проекта. Въвеждаме среща за процеса анализ. Посочваме нея начална дата. Час. И евентуално и продължително. Задачата също, както останалите задачи, организирани задачи в Sugar CRM има своите статуси, които могат да бъдат планирани, приключени в процес на изпълнение. Към дейности добавяме и обаждане, чиято цел е да потвърди срещата, свързана с изпълнението на задачата с анализ. Както се вижда, цялата тази информация се съхранява в модулата на проекта на Sugar CRM. Към проекта, освен контакти, могат да се добавят и организации. В случая проектът не е свързан с организация на Кюли, и това е търсим нея в базата данни на Sugar CRM. Ето организацията
виза, избиране и вече е прибавена към организация. Процедурно детско шугърсиране. Модулът позволява въвеждането на отчети. За тази цел избираме отчети по задачи. За да се създаде нов отчет, се избира Create Timesheet. Може да се търсят задачите в самия модул. Модул също така позволява въвеждането на проблеми, свързани с изпълнението на проекта. Вижда се информация, която е необходима при въвеждането на проблем. Разбира се, както за повечето неща, тези подмодули не са необходими. Не е задължително да бъдат въвеждани в ваше шоу-CRM. Това е въпрос на желание на всяка една организация. Могат да бъдат въведени също така и казуси, които са възникнали. Информация, която е необходима за въвеждане на казуса, номер, организация, с която е свързан, отговорник, относно, лице за контакт. Разбира се, и тези полета с информация не са задължителни. Благодаря ви за вниманието и за допълнителни въпроси може да се свържете с нас на точните координати.